Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Българи оставиха следа в историята на Великобритания. Ето как петима наши сънародници са обвинени като най-големите крадци на социални помощи. Колко време е действала престъпната им схема и какво наказание се очаква да получат, сега ще научим от кореспондента ни Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравей, Евгений. Да, точно така. След шпионския скандал, по който шестима българи пък бяха обвинени, че са шпионирали в полза на Русия и вече втора година срещу тях се води дело, сега се отваря нова страница с много силен негативен знак спрямо репутацията на нашата страна, на острова и на българската общност като цяло. Да кажем, кои са тези хора, които са успяли да свършат тази работа в продължение на доста дълго време, над 4 години и половина е действала тяхната престъпна схема. Това са Гюнеш Али, Галина Николова, Стоян Стоянов, Цветка Тодорова и Патриция Панева. На съдебното дело, което беше преди 2 дни в Лондон, те се признаха за виновни по обвиненията на кралската прокуратура, но и тя се беше постарала много сериозно да набави необходимите доказателства, че те са отправили над 6000 искания за различен тип социални помощи. Първоначално те са работили легално, като консултанти, които помагат на други хора да си извадят осигурителен номер или пък легално да кандидатстват за помощи, след което са се възползвали много умело от така надстроената приветливо към гражданите си социална система на Великобритания. Ще кажа, че за разлика от България, където сме свикнали, когато кандидатстваме за социални плащания, да се редим на опашки, да доказваме за всяко нещо с под 4-5 документа и да се подписваме лично в социалните служби, в Великобритания целият процес, особено след пандемията, става онлайн и на базата на документи, така че тази вратичка са използвали нашите сънародници. Още през 2020 година беше направено предупреждение от страна на финансовите институции в Великобритания, че представители на организираната престъпност на България, Румъния, Албания, Италия опитват да пробият системата. Тогава беше казано, че са последите на тези хора. Представители на българската общност, които са запознати с процеса, твърди, че десетки наши сънародници са се възползвали от улеснената схема за получаване на помощи и на практика са го правили на фалшиво основание. В домовете на петимата са намерени голямо количество документи фалшиви, също така и голямо количество пари в брой. В един куфар са намерени около 750 000 паунда, но най-голямо възмущение тук сред общността и в социалните мрежи предизвика един клип, който е намерен в едно от цифровите устройства на петимата задържани. На него се вижда как те разхвърлят стотици банкноти от под 20 паунда. Това е много голям репутационен удар върху българската общност, защото тя на практика налива масло в мелницата на хората, които предизвикаха Брексит, които казваха, че точно българите и румънците ще залеят страната и ще откраднат социалните и помощи. Така че този случай е много показателен. На 28 май ще станат ясни какви ще бъдат присъдите на нашите сънародници. Между 5 и 15 години предвижданите наказания за фалшифициране на документи и за възползване и на базата, на които да се възползват от социалната система, но някои от тях са обвинени за пране на пари. Кралската прокуратура каза, че работи съвместно с българските разследващи органи в продължение на много месеци, тъй като се смята, че някои от парите са използвани и в България с цел за купуване на имоти и други облаги. На самата територия на Великобритания те са водили доста охолен живот за хора, които разчитат на социални помощи. Купували са си скъпи спортни коли, маркови дрехи, часовници, пътували са в чужбина, но се смята, че те не са върха на айсберга, който е източвал. По-скоро са били ниво изпълнители. Една от жените е работила в магазин, в който са си продавали български стоки. Прокурорът по делото разказа, че след като се влезе в този магазин и се мине покрай
рафта с българските напитки и храни, в задната част е имало оборудвано помещение, в което е имало компютри, от които са се правили въпросните молби за помощи. Около 100 банкови сметки са използвали нашите сънародници, за да вземат парите и да могат да ги припират през други банкови сметки. Намерени са и 900 цифрови устройства, като мобилни телефони, компютри, таблети, от които те са кандидатствали, за да ги бъдат уловени. Милиарди са източени от британската система, но властите са решени да сложат край на тази практика. Прокурора по делото каза, че това е най-големия случай, по който те са представили пред съдебните власти на Англия и на Уелс. За такава крупна сума до момента никога не са успявали да насъберат доказателства. Но фактически може да се окаже, че това е просто самото начало на много дълго разследване, в което могат да се окажат замесени и много други наши сънародници, тъй като са използвани данни и на истински физически лица, с които тяхно име се и кандидатствало и те са получавали част от сумата. Поли, докато те слушах, си мислех каква е причината да ги хванат всъщност. Алчност. Как не са се спрели на 10-я милион, на 20-я, на 30-я? Аз мисля, че те просто са изпълнители и това, че те се признаха за виновни на толкова ранен етап, точно това ме кара да си мисля. Освен това, един от Гюнеш Али първоначално бяга в България, след което е екстрадиран обратно по време на делото в Пловдив, когато се гледа мярката му, за да бъде екстрадиран в Великобритания, става ясно, че той се страхува за сигурността си, което ме навежда на мисъл, че най-вероятно те са просто изпълнители и цялата престъпна схема се опитва да ги вкопчи, те да отнесат така, както се казва, наказанието, за да не се стигне до по-високи нива на тази огромна, както казаха прокурорите, престъпна схема. Добре, много ти благодаря. Ще продължим да следим случая с тази измама, за да видим как ще се разплете той, дали наистина ще се окаже, че само тези петимата са виновни, както много често се случва, особено в България, или пък ще се стигне и до по-високите нива.